госпожо. Добро утро. А ти допри малко телефона ли си гледаше? Не, така ми се е сторило. Предай си домашното. Добре, сега ще видя. Ти там, ако искаш, си прави нещо. Jump. Какво? Какво чух? Нищо. Абе аз някакъв звук от телефона ли чувам или съм глуха? Какъвто звук как си чета на ум, ама малко прошепвам. Добре, надявам се да ти проверя като цяло дома, защото ти да се надявам да нямаш двойка. Дано. Добре си направил. 3 плюс 6 1000, браво! Вау, 1 плюс 1 3, супер! А къде е сестра ти всъщност? Болна е у дома. О, бързо, надявам се много да съм закъсняла, ужас. Съм болна, но поне дойде, защото ми липсва училището. Да кажем с тия мръсни хора тук. Сестра ми, ти какво правиш тук? Нали си болна? Ами, сори, но просто ми липсва се училището и да. Госпожо, извинявам се за закъснението, просто малко се приготвях и не можех да дойда толкова бързо. Добре, няма проблем. Ако се беше забавила още, трябваше да ти пишеме отсъствие, за съжаление, но поне не се забави чак толкова много. И хора, по-точно ученици, да се малко бъркам в тия работи. Сега ще ви кажа какви неща имате от домашното. Значи, Надя, ти имаш петица, което е добре до някъде. Добре, наистина добре за сега. Добре, а Криси, ти имаш... О, ти вода ли пиш по на час, бе? Добре, няма значение, сигурно ми се превидял. Добре, Криси, ти имаш двойка. Не, много се извинявам, сигурно съм се объркал.